Вчера лично заместник-министърът на правосъдието Илонка Райчинова преряза лентата на най-новия хотел в курортното селище. Искам само да пожелая тази хубава къща да бъде пълна винаги с добри хора. И както се казва, Господ да я пази от данъчни. Искам също така душите на хората, които са я построили, да бъдат винаги пълни, ако бъдете с пари, и много приятели, които след като приятели видят и ръководство с компанията си. Честито! Хотелът има 9 стаи, оборудвани с всички изисквания на съвременния човек – климатик, интернет, кабелна телевизия, мини-бар. А най-хубавото е природата, сред която е разположен. Това е гледката от терасите на хотелските стаи, а буквално в двора тече бистрата река Черни вит. Мястото е подходящо за почивка на семейства с деца, но и за всеки, който търси спокойствие от напрегнатия си делник, за всеки, който обича чистата природа и екологичната храна. Ганка Василева, която всеки ботевградчанин познава като дългогодишна библиотекарка, ще ви посрещне в хотел Йоргана и с домашните си баници, палачинки и сладко от горски плодове ще ви накара да се почувствате като у дома. Повече от 100 гости споделиха тържеството на откриването на хотела на Анелия и Петър точно на 24 май. Между тях бяха и много ботевградчани, приятели и роднини на семейството.